Благодаря, господин председател. Уважаеми народни представители, внимателно слушам вашите аргументи. От приблизително седмица и половина в българското медийно пространство всякакви хора от опозицията се упражняват върху това какви решения трябва да вземе или да не вземе управляващото малцинство. Големите упреци към нас бяха, че ние не сме реагирали навреме, че имаме твърде кратък срок от време, за да можем да вземем някакво решение. Аз днес наблюдавам как ни упреквате в това, че бързаме. Оксиморонно ни упреквате, че бързаме, след като една седмица ни упреквахте за това, че се бавим. Смятам, че решението, което взимаме в момента, е своевременно. Другият упрек, който чувам от опозиционните партии, е, че това решение не е било съгласувано. Съгласувано с кого? С вас ли, уважаеми колеги, трябва да бъде съгласувано или с Единна Русия, госпожо Михайлова? С кого точно да го съгласуваме това решение? Съгласували сме решението с американските власти и с европейските ни партньори, така както трябва да бъде. Защото ние сме европейска държава, която е част и от НАТО. Радвам се, че голяма част от българското мнозинство възприема тези решения. Това, което днес чуваме, че не било съгласувано с Министерството на правосъдието. Онзи ден аз бях на среща в Министерство на енергетиката, на която присъстваха представители от управляващата коалиция, министър Жечо Станков и министъра на правосъдието. Това, че не е съгласувано с някакви назначения на госпожа Йорданова в Министерството на правосъдието, не означава, че не е съгласувано с Министерството на правосъдието. Дали аз съм на някакво обаждане, на който и да било, не е ваша работа, защото вие сте на обаждане от Единна Русия. И ние няма да допуснем хора, които са на такова обаждане, да взимат важните решения за българските граждани. Имаме време до 21-ви, за да вземем някакво решение, което да защити българските граждани, и това е решението, което е одобрено от американските ни партньори. Дали ви харесва или не, в случая няма да има абсолютно никакво значение, защото само до няколко дни всичките ви аргументи по казуса ще бъдат абсолютно безпредметни. И най-вероятно вие ще се срамувате от себе си. Аз преди няколко дни ви благодарих за подкрепата, която ние оказахте по друг законопроект, свързан с Лукойл. Надявам се и днес да подкрепите това решение, защото това е държавническото поведение. Благодаря ви.